Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Minecraft да разгледаме, където съм ви подготвил един мод специално за Коледа. Оу, и слънцето тък му залазва. Прекрасно! Преди да започнем, не забравяйте, че в OZON.BG има коледни намаления и може да използвате промокода PACT-КОЛЕДА за допълнителни 3% отстъпка. А сега, както виждате, тук имаме една малко по-различна къща. И отпред, не знам защо, реших да добавя този голям сладкиш. Като казвам голям, наистина е голям. Пред къщата съм поставил ето тези две интересни цветя, които не знам защо са кръстени храсти, но няма значение, на мен ми харесват. След което може да видите двата венеца, които съм добавил. Когато влезем вътре в къщата, просто обстановката е невероятна. What? Брат? Оплаши ме? Както виждате, модът, който използвам, добавя невероятни лампички. Също така имаме коледни чорапчета. Имаме свещ. Коледен календар, който когато натиснем, ни показва колко дни остават до Коледа. Също така получавате подаръче всеки ден. И ето сега, ако се опитам да си взема, пише ми, че вече съм си взел и не ми дава. И ако дойде утре, ще получа нов подарък. Нека отворя този сега и да видя какво ще взема. Ох, едно желязо. По-добре от нищо. До календарът може би забелязахте, че има нещо странно. Това, хора, е коледна камбанка. И когато я вземем... може да си дрънкате с нея. След като се надрънкате, просто може да си я върнете на мястото ѝ. Тъй като модът не разполага с коледна уха, аз реших да си добавя от старото модче ухичката и така за украса. Ако искате да имате готина уха, просто правите си дървото и след това може да използвате коледните украшения, които модът ви добавя, а именно ето тези малки Golden Diamond, Iron и Emerald блокчета. Друго яко нещо, което модът ви дава, са ето тези две коледни звезди. Едната звезда си е чисто златна и свети. Другата звезда пък е направена от Glowstone и също свети. Сами може да видите разликата между двете. Тази малко прилича на много стара звезда, намерена в някой затънтен килер и цялата в прах и мръсотия. Също така в началото забелязахте моят коледен костюм, който е направен от сладкишчета. Нека го сваля от себе си, защото в килера се крие нещо невероятно. Костюмът на дядо Коледа. Така, нека го взема и сега да го облека. Опа, обърках пантовките, ето така. Майко мила, погледнете ме само. Shadow Коледа. Аха, прилича малко на ескимос. Отстрани виждате и двете панделки, които са много готини и може да си ги сложите където пожелаете, стига да има място, ето така. И тъй като съм тръгнал да бъда дядо Коледа, нека взема малко подаръци и да отида по къщите на вилиджерите, за да им оставя някой друг подарък. Така, опа, този го оставих отвън, ще си го отворя. Едно емералче, ето така, един син за теб. Тук имаме оранжев. Какво ще се падне тук? Оу, лилаво, окей. Тъй като обаче виждам, че няма вилиджери, ще си ги отворя аз и искам да видя какви награди мога да взема. Добре, от този взех емералт и диамант. Тук имаме един въглен. Оу, това е гаден подарък. И тук имаме айрон. Добре, сега ще наредя малко повече подаръци, за да видя дали наградите са само руди. Защото аз останах с такова впечатление. Нека проверим. Охо, тук изварихме малко късмет. Така. Ами да, доколкото виждам, всичките награди са роди. Което не е чак толкова зле, защото вашият приятел може да остане приятно изненадан или пък неприятно разочарован, ако му спадне въглен. Причина, поради която мога да твърдя, че този мод е адски готин, са 3D нещата, които виждате, защото всички останали модове, които успях да открия, предметите бяха 2D и реално все едно съм залепил картинка. Така че, въпреки малкото предмети, които модът може да ни предложи, според мен той е адски готин и може да го използвате за невероятна декорация.
и знаете ли какво щях да забравя за малко? Ето тези малки сладкишчета, които може вкусно да си хапнете. Какво по-хубаво от това да качите някое друго килце на Коледа? Та хора, това е всичко, което модът може да ви предложи. Ако желаете да си го свалите, линк към него ще оставя долу в описанието. Та, това ще бъде всичко от това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да струшите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!